Με ενοχλάνε και θυμώνω. Γίνομαι λύκος και δαγκώνω, γιατί με ενοχλάνε και πονάω. Δεν μου αρέσει να είμαι ενοχλητικός και δεν τους νοιάζει αν πονάω. Δεν ξέρω τι κρύβω μέσα μου, αν τους δείξω τι κρύβω θα τρέξουν μακριά και άλλα θα τρέχω σαν λίγος θυμωμένος. Εμένα μου αρέσει να είμαι φιλικός και όχι ενοχλητικός και να είμαι φίλος καλός. Καθημερινά βλέπω πράγματα κακά και να άνθρωπους να πονάνε βαθιά και αν χρειαστεί να πολεμήσω σκληρά. Τριγυρίζω μόνος και απορώ, γίνονται πράγματα παράξενα και δεν μπορώ. Αν χρειαστεί να αντιδράσω σαν λίγο δυνατός και σαν σωματοφύλακα σωστός. Да, fudir човека бяга. Той кара човека да иска да избяга. Тя ръката си протяга. В нея хваща човека и той ляга. Не излизай на улицата, когато е опасно, много хора те мразят. Искате на тясно на кучето очите, гледате бясно, не се мъчи да ме разиграваш, много се излагаш. Много вънци има на този свят еба си, човек не може да разчита и на брат си, и на сестра си. Бях изоставен от този, дето ми е най-близък, но той се оказа най-нисък. Костюмираните днес са големите, на мен ми е дошло до гуша от проблемите. Взимат днес мангизи и вече проклета, другите живеят с по 200 лева месечен бюджет. Получава сметката и изпада в истерия. Децата си играят днес на фона на мизерия. На 20 ги наричат килари, защото на 13 са били квартални дилъри. Да сме живи и здрави в бъдещето да живеем. Ние сме вълци, брат, и вълски ще оцелеем. Мизерия! Тя подир човека бяга. Той кара човека да иска да избяга. Тя ръката си протяга. В нея хваща човека и той ляга. Светът се върти в черно и бяло и така е почти от самото начало, когато слабият умира от него ли. Гнуслите е днес, всеки втори, трети демонстрира самочувствие, разруха по света, древните гладуват, хора с хората воюват, добрите по телевизията просто се преструват, а полицайите само седят и умуват. Сърцата на богатите с пари се купуват, отвън изглеждат се царуват, но душите са им жалки и едва съществуват. Всички се превърнаха в шибани педали, а изпаднеш ли в беда, никой няма да те пожали. Не душат ли кръв, нападат като хали, не дей бъди слаб, че майката са ти е бали. Мизерия! Тя подир човека бяга. Той кара човека да иска да избяга. Тя ръката си протяга. С нея хваща човека и той ляга.